Добро утро с посвета у нас в 9 сутринта. Група за лихварство, бързи кредити и изнудване е задържана от антимафиотите и спецпрокуратурата. Според наши източници за 24 часа са задържани над 70 души след акции в Габровско, Хавско и Пловдиско. Повечето се разпитват като свидетели от разследващи в ГДБОП. Групата е наблюдавана дълго време със специални разузнавателни средства. През последните две седмици са работили по купуването на над 7000 гласа за предстоящите избори в неделя. Мерките срещу епидемията у нас ще се разхлабят постепенно от днес. Отварят заведенията за хранене и развлечение в откритите им площи с позволено работно време от 6 до 23 часа. Кина, театри, музеи, библиотеки, галерии и циркови представления ще приемат 30% от публиката си. Същото условие важи и за занятията от танцовото, творческото и музикалното изкуство. Фитнесите, спортните зали и плувните комплекси също ще работят при 30% капацитет. След края на пролетната ваканция от 12 април учениците се връщат в класните стаи по изготвен график от Образователното министерство. Датите на пролетната ваканция остават без промяна. Това означава, че 1 и 2 април няма да са част от ваканцията, а в тези дни учениците ще учат онлайн. Пролетната ваканция за учениците от 1 до 11 клас остава от 3 до 11 април, включително за 12 клас ваканцията ще е от 8 до 11 април. След ваканцията присъствено ще се обучават отделни класове по предварително определен график. Облегчаването на мерките обаче няма да важи за моловете. Димитър Кихайов от Асоциацията на ритейл центровете каза в деня започва, че до сега те не са получили никаква помощ от държавата и настоява да бъдат отворени или да получат финансова подкрепа. Както виждаме, отварят и големите търговски обекти с над 300 квадратни метра. Ние не виждаме каква е разликата между тях и големите търговски центрове. Или ако не ни отворят веднага, поне да поеме държавата някакъв ангажимент, че ще получим финансова подкрепа. Това са двата варианта за нас. В противен случай, както знаете, в този отрасъл са заети повече от 150 000 човека. И всъщност това е един сравнително голям град в България, който в момента стои без работа, без доходи и съответно тежи на държавата. И данните на един информационен портал. 4207 са новите случаи на коронавирус у нас, при направени 17947 теста през изтекнатото денонощие. Положителните проби са 23% от изследваните. Нужда от болнично лечение има 10093 души, 772 са в интензивни отделения. Починали за денонощие са 129, излекувани са 3869 души. Пълно затваряне на Франция за католическия Великден. Френският президент обяви нови ограничения, които засягат цялата страна и влизат в сила от 3 април. Вечерният час ще действа от 19 часа. Разрешено е движението в радиус от 10 км около дома. Всички търговски обекти, които не продават стоки от първа необходимост, ще бъдат затворени. След Великден училищата ще бъдат затворени 4 седмици за малките класове и 3 за големите. Надеждите на френския президент са от месец май постепенно да започне отварянето на културния сектор. 4 души са загинали, сред тях и дете при стрелба в Калифорния. Нападението е станало в бизнес комплекс в град Ориндж, южно от Калифорния. Нападателят е ранен, той е задържан, но мотивите му за атаката остават неясни. Властите увериха, че обстановката в града вече е спокойна и няма опасност за гражданите. Мексико съживява туризма с разходки за наблюдение на китове. Властите решиха да се възползват от атрактивните гледки на мигриращите морски бозайници, за да върнат туристите. Наблюдението на китове беше забранено няколко месеца, но с намаляването на броя на заразените, груповите екскурзии с корабчета край северните брегове на страната са подновени. Заради необходимостта от спазване на дистанция, броят на туристите на борда е намален на половина. От началото на 20 век сивият кит е застрашен вид. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Само след секунди ще разберете и какво ще бъде времето с Павлета Терзийска.